Ще ви дам пример за няколко тренда, които очаквам през 25-та година. Първият тренд, който наблюдавам, е лайв шопинга. Докато си говорим, презентирам стока, има софтуер, които директно ти предлагат възможност с бутони да купиш. Много сериозни conversion рейти, т.е. процент купили достигат в 7-8%. Представете си 2000 човека ви гледат 7-8%, 160 човека купили средна количка 100 лева. Направете си сметка. Друг тренд, който ще се случи, той вече се случва. Повечето собственици на онлайн магазини в България, които правят и излизат на много пазари, и излизат агресивно на много пазари. Дори даже в Източна Европа, т.е. да запазят модела, само да увеличат пазарния дял, където няма чак толкова конкуренция на техния сегмент от продукти, където ви докарат в пъти по-голяма възвръщаемост на усилията си. Следващия тренд, който смятам, че ще бъде актуален през 25-та година, е свързан с видеопродукцията. До каква степен се използва в рекламните акаунти. От момента, като произвеждаме креативи за TikTok Ads, ние ги използваме в Meta Ads. Няма логика един креатив, който да го произведа, който да добър ROAS, да не го мултиплицирам през най-различните социални мрежи да му вземам макса.